Днес ще караме едно брутално колело. Трек Ремеди, седмица, 2022 година, 27,5. Размера е елка, боята е супер красива. Идва така заводско, червено. Като шока е RockShox Deluxe Select Plus. Вилгата е Bomber Z1, което всъщност на практика е Fox. Идва с огромна касета от 50 зъба. SRAM GX обтегач, с GX команда и като цяло е много приятно за въртене. Спирачките са Magura MT5 с апгрейднатите лосчета, които са за един пръст. MT5 значи, че апаратите са 4 бутални, гумите са tubeless и двете, Magic Merita, а каплите са Beeline Comp 30 и задната главина звучи брутално. И общо взето една много стабилна машинка. Сега отивам да направя няколко пускане и да покатера малко с нея и е доста лекичко. Има един минус, цялото колело няма дропър, ами си е с нормалната седалка, с нормалното колче по-точно. Отивам да направя няколко бързи теста и директно докато карам ще ви информирам какво мисля за колелото. Много яка тази главина, супер дива. Направо. Носа. Напомня, тия гуми бе. Сега ще ги спадна малко. Те, тия гуми са на 1000 атмосфери. Малко ще ги спадна, защото така не мога да се кара. То задния вентил малко крив. Да не мога да се поставим друго колело. Много ми е странно и сплато, бе. Ама съм почти сигурен, че мога канта да си на ръка. Малко трябва да се дигне седалката и ще е перфект. Писна ми повече няма карам сплато, бе. Най-лошото ми е решение. Ако имам, че е западно, бе. Не знам как спира толкова много тази магура. Човек. Такова вляво мисля, че. Ама много падам от седалката. Понеже изобщо не мога свикна, в аз седалката трябва да сваля, бе. Ще направя няколко пъти е този скок. За първи път мисля, че изобщо ще скачам така с флатове. Трябва да си призная, че е супер страшно. Само си да и се моля да ни фръкна на някъде. О, не, размести ми с кръка за бре. Ще направя това долу по ми. Абе, много е мъничко това колело. Супер мъничко е това колело, как така? Абе, разместят ми с краката, бе, ай стига. Тоя шок ще го спадна малко. Че аз едва го вкарам до 20% сак, бе. Сега па, малко ще го забързам. Е, това мисля, че ще свърши работа. Опит номер 38. Много е страшно. Много е страшно. Човек. Не. Да разберем изобщо. Това спира ли, не спира ли. Добре, бе. Пускам едни стълби, малко си настроих покачването. Много е готино колелото. Къде остава? Стой. Сега ще пусна това дропче. Трябва да късна някъде там. А, това го сгазах, бе. И аз колкото тук не може направо. Да влезам пак стълбите и така. Сега ще пробваме някое друго скокче с това. Друго е сухо обаче. От тихчко е. Моля, как върчи. Айде. Как върчите? Много върчи това, бе. Майко, аз взема се из кефа. Право последен път обещавам. Mm.
Някакъв клон ме пласна през каската, брат. Много е яко, много е яко. Абе, така и така голяма касетата. Реших да върта догоре. За въртене обаче са го измислили супер яко. Като върта самата рамка много малко се сгъва и не ми убива инерцията, което е огромен плюс. Някой на инстал би паля директно. Още не съм пробвал менял ли това колело вече. Ако сте решили да въртите, направо го взимайте. Цената им е горе-долу нормална, като за този клас части. Да си призная, зеда макев. Просто явно по-трудно се свиква на това. Или аз по-трудно свикнах. Бях малко скептично настроен. Обаче наистина останах изненадан. Влезте в първи линк долу, абонирайте се, не забравяйте камбанката. Мисла. Опа. Колелото е 9,5 от 10. Виждаме се следващия път. Айде.